А ако търсите място за бизнес или инвестиция близо до София, това предложение в Ботевград може да ви донесе реална доходност. Хайде да ви го покажа! Представям ви индустриален комплекс в Ботевград, позициониран между път Е79 и автомагистрала Хемус, една от най-силните транспортни точки в страната. Имотът представлява 12 декара напълно изградена база, тир паркинг, производствени халета, сервиз, офиси, бензиностанция и заведение. Не купуваш идея, купуваш работещ актив. Не стоиш, не чакаш, влизаш и започваш да работиш още от първия ден. Ботевград е част от най-силния икономически регион в страната, а именно София, Перник, Ботевград, който генерира значителна част от националната индустриална продукция и концентрира множество производствени и логистични предприятия. Това създава стабилна бизнес среда и постоянна нужда от складови, сервизни и дистрибуционни бази. С нарастващия трафик, индустриалното развитие и ограниченото предлагане на подобни имоти в района, обектът има ясен пазарен потенциал за дългосрочна стойност и доходност. Тук минава поток, а където има поток, има пари. Разполагаме с директен достъп към път Е79 и автомагистрала Хемус, а оттам всяко кътче на страната и извън нея. Това е възможност за хора, които разпознават стойността и действат бързо. Ако знаеш какво гледаш, обади се сега.